Здравейте, приятели, аз съм LabGame и днес ще играем GTI San Andreas за компютър. Сега ще ви покажа най-бързата кола в самата GTI-ка. Ето го Ламборгинито. Гледайте километраж да видите колко бързо. Километража ви май стигна до мина 340. Не видях. Сега ще го изпробвам отново. Да, километраж определено ми над 340. Да не ми пука за това, за Ламборгинито. Има една също много добра кола, която е Nissan GTR. Много е добра за дрифтове и на мен много ми харесва за дрифтове. Тя е една от любимите коли. Това още не потънало. Има свет от фаровете? Не. Привидяло ми се. Това беше всичко от мене. Следващия път ще ви покажа играта. Ще ви покажа това Nissan GTR. Довиждане!